Здравейте хора, аз съм Мемо или Мега Такив, Мегата, Емо, Сета. Той е влог, искам да кажа, че почвам да правим времени влогове. Гордо. Да се похвалям. Две неща, едното да се похвалям, другото за съжаление. Първото, да започна с лошото ми вида, за съжаление, от тези две седмици. Няма да качвам. Тоест няма да съм активен в самата YouTube, в самия YouTube. Но ще ходим на почивка. Вярвате ли ми? Не, аз не си вярвам. Просто наказан. Майка му, либа. Наказан съм. По цял ден лига. Та играе бахти за дребяващата. Та съм от телефона, се пофаля много хубавото ми вида. Имам нов телефон, Samsung Galaxy S2. Много добър телефон. Бърз. 3G-то му работи. Да, това е. Това е. Благодаря, че гледахте. Аз бях Емо, вие бяхте, можете да си коментирате. Лайк, сабскрайб. Бай, бичес! Муа! Не, не съм гей.